На 25 ноември, здравейте, започват новините на телевизия Стара Загора. Аз съм Ваня Лозанова. Бус с мигранти край Стара Загора бе задържан днес. Малко преди 12 часа днес в старозагорското село Ракитница, на няколко километра от Стара Загора, е спрян за проверка бус с мигранти, който пътувал към Чирпан. Шофьорът, чиято самоличност се изяснява, се подчинил на подадената му стоп-палка и спрял автомобила, след което хукнал да бяга. Бил задържан от униформените след кратко преследване по улиците на селото. Задържани са и всички пътници в буса, но все още е рано да се каже от каква народност са и дали имат изрядни лични документи. При акцията този път няма пострадали, няма и материални щети. Поредица от събития ще бъдат отбелязани 16 дни на активност срещу насилието над жени и момичета. Инициативата е на Зонта клуб Стара Загора. Проявите започнаха от днес, 25 ноември, Международния ден за елиминиране на насилието срещу жените, и ще продължат до 10 декември. Сред инициативите на Зонта клуб Стара Загора, 16-те дни на активност срещу насилието над жени и момичета, са поход, флашмоб, изложба, безвъзмездно консултиране от адвокати и нотариуси. Кампанията започна днес в 10 часа, когато дамите от Зонта облякоха пингвините до храма Свети Никола в Стара Загора в Оранжево. Днес се поставя началото на поредица от инициативи, свързани с 16 дни против насилието над жени и момичета. Първо, защо пингвините изглеждат по този интересен начин, освен да им е топло през зимата? Целта е да предизвикаме всички жени, които са жертви на домашно насилие, не само на домашно насилие, жените жертви на кибернасилие в интернет пространството, децата също. Това е огромен проблем в сегашно време. Една идея, която се роди доста спонтанно, за да предизвикаме интерес на всички хора, да облечем пингвините по този начин, нещо, което не е правено, нещо нестандартно и наистина така провокативно. Какво предстои в дните до 10 декември? Тези 16 дни, които всъщност са дни на борба, активна борба с ненасилие, които са с резолюция на ООН, обявени по този начин. До вечера в 5:30, първо в 4:30, ще имаме едно бдение с свещи за жертвите, които са на домашно насилие. След това в 5:30 ще има флашмоб, да се хваним заедно за ръце, българско хоро срещу насилието. В утрешния ден имаме поход до Богородична стъпка, като Богородица за крилница. Там ще направим един молебен. На 30 ноември има изложба в арт галерия Недев, която е света да стане в оранжево. И всичко това са такива събития, които предизвикват интереса на, би трябвало да предизвикат интереса на жертвите на насилие. Пропускам да кажа за безплатните консултации в дните от 5 до 7 ноември, които ще бъдат дадени в канторите на нашите дами зонтиянки, които са юристи. И всяка жена би могла да се възползва безплатно. Всъщност, една от основните и може би най-важната стъпка е осъзнаването на проблема, признаването му от всяка една от жертвите, за да може оттам нататък активността да бъде по-голяма. Да, така е. Жертвите в много случаи не са наясно, че са жертва на домашно насилие, тъй като те правят компромиси в името на това, което мислят, че е добро за тях, и много трудно признават, че са жертви, дори пред себе си, а след това и при някой близък. Така че тези дни са за това, за да се предизвика внимание на всеки един, който има нужда от помощ. От 5 до 7 декември, от 14 до 16 часа, в рамките на дни на отворените врати, ще се проведат безвъзмездни консултации от юристи по правни въпроси и проблеми, свързани с проявите на домашно насилие. Над 200 правни консултации на жени, пострадали от домашно насилие, са предоставили адвокати, вписани в Националния регистър за правна помощ,
В областите Стара Загора, Велико Търново и Варна за последните 2 години. В полза на някои от жертвите вече има издадени от съда ограничителни заповеди да не бъдат доближавани от насилника. Други са настанени в кризисни центрове и с помощта на правни лица водят дела за родителски права. Това са данни, които са предоставени от Националното бюро за правна помощ в Международния ден за елиминиране на насилието 25 ноември. Общо 40 адвокати съвместно с ромски медиатори обикалят отдалечените населени места в ромските квартали в трите области, така че максимално да скъсят дистанцията с хората, които имат нужда да защитят правата си, но не знаят как. Мобилните групи са сформирани в изпълнение на проект, финансиран от норвежкия финансов механизъм. Не са редки случаите, в които пострадалите не възприемат като насилие, като форма на заслужено наказание посегателствата върху тях. Една от важните ни цели е да научим хората да разпознават насилието, да знаят правата си и да търсят защита, сподели ръководителят на проекта, адвокат Диляна Гитева. Именно това е причината да се организират обучения в местните училища, в които дейно участие взимат и ромските медиатори, работещи по проекта. Националното бюро за правна помощ организира срещи с местните институции в Стара Загора, Варна и Велико Търново през тази година, като резултатът бе създаване на пилот координационен механизъм в защита на жертвите по полов признак. Така се синхронизира дейността на адвокатурата, МВР, съда, прокуратурата и социалните служби срещу домашното насилие. Една от целите е всеки сигнал за домашно насилие, без значение къде е подаден, да бъде изпращан и на бюрото за правна помощ, което да определи адвокат да отива на място и да консултира пострадалия. С решение на бюрото за правна помощ от 29 юни тази година всички адвокати, които работят в регионалните центрове за консултиране към адвокатските колеги, могат да дават консултации на пострадалите от домашно насилие извън центровете, на място в районните полицейски управления, кризисни центрове или други институции. Старозагорският митрополит Киприан се обяви срещу изграждането на крематориум край Стара Загора, защото според него това е в крайно противоречие с християнството. Инвестиционното намерение за изграждането на крематориум постъпи в община Стара Загора. Старозагорска фирма е заявила инвестиционно намерение за изграждане на крематориум на терена на екерисажа. От регионалната екоинспекция предстои да бъде направена процедура за ОВОС, за това опасно ли е изграждането на крематориум на посоченото от инвеститора място. Изграждането на крематориум е в крайно противоречие с християнството, обяви митрополит Киприан. Ваше високо преосвещенство, какво предизвика реакцията ви след така информацията, че има инвестиционно намерение да се изгражда крематориум в Стара Загора? Така е реакцията на Старозагорския епархийски съвет, който се събрал в свое разпоредително заседание, за да обсъди въпроса, тъй като инвестиционното предложение дойде и до Старозагорска света митрополия. И като православни християни трябваше да излеземе със становище относно кремацията първо на хората и второ дали е необходимо да има крематориум в град Стара Загора, още повече, че той се намира в жилищен комплекс, близо до детска градина. И по думите на свети Йоан Богослов, който казва, че иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласа на Сина Божий и ще излязат и ще оживеят. Тези, които са вършили добро, ще възкръснат за живота, тези, които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Но това е само една малка част от нашата православна доктрина, нашата православна мисия като християни, като духовници, да наследяваме и да даваме на хората отеха, че има и живот след смъртта. Защото в Свещеното писание, Стата Библия се казва, че от пръста дойде, в пръста човек трябва да си отиде. А изгарянето на тялото, разбира се, е един нов акт, който е ще промени дори народопсихологията ни. Ще накрани паметта, разбира се, на всички избити старозагорци по време на руско-турската освободителна война. Разбира се, тогава, когато има форс-мажорни обстоятелства, като война, нашествие, огън, меч, разбира се, се извършва лопелото. Но молитвата е за покойника, той който за този, който се намира в гроба. Ние се молим и за душата нашите покойници, както те се молят от небесата, пък за нас, които сме живите. И спомена винаги е тогава, когато отидеме и се поклоним пред тлените останки, знаеки, че душата е при Бога.
Затова е необходимо православно разбиране, разбира се. Има хора, които ще кажат, нали, че тези доводи не ги интересуват, тъй като те не са православни християни. Но във всички други религиозни деноминации се казва, нали, че от пръста дойде, в пръста си отиди, всеки трябва да бъде погребан. Физическите обичаи, разбира се, било изгаранията. Креме, което е латинска дума, разбира се, и всички знаем, кои са били изгарени на времето покладите, за да не остава следи от дейността на, например, на разбойници и на различни хора, които се противели на една или друга управа. Затова са били изгарени, за да няма спомен за тях. Да няма място, където да отиде някой да се поклони. А погребението като акт е завещан от Господ Исус Христос, нали, който беше погребан в пещерата. И когато ангели отидаха на гроба Господин, той го нямаше, той е възкръсна именно от мъртвите. Затова кремацията в православния свят, разбира се, няма как да бъде разрешена и одобрена от Святата православна църква, с изключение на форс-мажорните обстоятелства, разбира се. Затова и не е необходимо да има и крематориум, тъй като имаме гробища, в които полагаме нашите покойници. Голям е упрека, защо гробищата са в едно или в друго състояние, но трябва да се знае, че гробищата са изключително общинска собственост и те имат право и възможността да се грижат за тях. В някои от православните страни, разбира се, има и гробища, които са към църквите и там вече съответните църковни клисари и люди, които има, които работят там, се грижат и затова са в такова великолепно състояние. Но пак казваме, че душата е тази, която отива при Бога, тялото остава в земята, тъй като сме създадени със свободна човешка воля. И разбира се, всеки има право. Както до сега има и крематориуми в София, и във Варна, и пак са се кремирали хора. Нали, тук вече стигаме до същността за моралните и етичните, дори да кажа и екологични, народопсихологични връзки и обстоятелства, които ще възпрепятстват едно или друго такова деяние. Цяло можем да кажем, че митрополитът на Стара Загора е категорично против изграждането и инвестиционното намерение за изграждане на крематории. Доколкото знам, има други митрополи, които също са се възпротивявали на такива инвестиционни намерения. Някои включително са били уважавани. Както доколкото си спомня, скоро имаше такъв проблем с Сливен и оттамъчния общински съвет не разреши изграждането на крематориум. Затова пък се натисна към Стара Загора, защото пък е по-близко до Сливен, но пък и по-далеч от Пловдив. Така че мисля, че тук достигаме до същността, че това да не би да се получи така, че в повечето случаи да се кремират или да се изгарят хора. Трудно да се изговаря думата кремира или изгори човек, защото животни също са изгарени, но пък човек, този, който има свободна човешка воля, който има божествено съдържание в него. Диханието на животния е вдъхнат от Бога. И само той може да го отнеме и да се върнем от там, от където сме излезли. А ваше високо просвещенство, някой поиска ли позицията на митрополията? Защото казахте, че това инвестиционно намерение е достигнало и до вас. Тоест някой поиска вашата позиция или вие разбрахте и решихте да дадете това становище? До Трио Севето иде съответната позиция, съответното становище, искайки от нас становище, как е според православната традиция, доколкото знам има и от така представителите на католическата църква в Стара Загора също от тях становище, което е пуснато дори от съвето с намерение, нали, разбиране да не се изгражда крематориум в Стара Загора, тъй като казахме причините кои са и пак казвам последиците върху екологичното състояние в Стара Загора и близостта до жилищния комплекс и детска градина, училище и някак така доста зловещо. От регионалната екоинспекция ще изискват допълнителна информация от инвеститора, а в 14-дневен срок след това общинска администрация е необходимо да изрази позициите си. Ще бъдат публикувани и постъпилите възражения. Министърът на правосъдието Крум Зарков посети затвора Стара Загора, където провери на място условията на труд на надзорно-охранителния състав и условията, при които излежават присъдите, лишените от свобода и задържаните лица. В корпуса на затвора, трите общежития и в ареста към момента има общо 633 лица. Старозагорският затвор не е значително пренаселен. Прилага се разпоредбата за изискуемата минимална жилищна площ в спално помещение за лишено свобода от 4 квадратни метра. Всеки има право на нормален 8-часов сън, дневно, излизане на открито за 1 час на ден, както и на свиждане поне 2 пъти месечно.
Затворниците имат право на работа, защото ако работят, наказанието им ще бъде намалено. За два работни дни наказанието се намалява с един ден. Освен платена работа, която затворът намира според възможностите и уменията, може да се работи и доброволно, неплатено. Правото на работа дава и право на почивка. Ако се работи поне 8 месеца през последните 10 месеца, то ще бъде отпусната годишна почивка от 14 дни. Ако в затвора има установени места и програми за обучение, има и право на образование. Няма право обаче да се записва висше. На затворниците се полага безплатна храна, отделно легло с спално бельо и принадлежности за спане, дрехи, обувки и здравно осигуряване. Всичко това се поема от държавата. В затвора се позволява да се гледа телевизия, да се слуша радио, да се четат вестници или книги. Времето и начина за това се определят от надзирателите. Към един извод, който произлиза от едно изследване на антикорупционния фонд, за това, че на парламентарните избори на 2 октомври ДПС и ГЕРБ СДС увеличават резултатите си в секциите с голям риск от купен и контролиран вот. По специална методика, фондът е установил 1783 секции в риск. Това са секции, в които избирателната активност е необичайно висока в рамките на общината. Водещата партия е с нетипичен висок резултат. Един кандидат е получил необичайно голям брой преференции и избирателната активност е необичайно висока спрямо предишни години. Настъпили са резки промени в политическите пристрастия. Спрямо секциите, които показват девиантно отклонение на тези избори, най-голям дял на рисков гласове за страната държат многомандатните избирателни райони Пазарджик, Благоевград и Стара Загора. Изследователите коментират, че при ключови политически моменти гласовете в секции в риск се увеличават. Така, например, през април 2021, когато залогът за първото място на изборите беше голям, а политическата ситуация даваше по-голяма възможност за сформиране на кабинет около политическа партия ГЕРБ СДС, са подадени 98 786 гласа в риск за тях, което е повишение от над 21% спрямо 2017 година. Асиметрично увеличение на фона на загубата на гласове в цялата страна. На парламентарните избори през 2017 година ГЕРБ СДС става лидер с най-висок дял на гласове в рискови секции сред всички партии. Обратно, когато през ноември 2021 нямаше възможност за сформиране на кабинет около ГЕРБ СДС, техните гласове в тези секции намаляват, осезаемо се посочва в доклада. Според авторите му, допълнителен фактор за това е и намалената мотивация на кандидатите за народни представители от всички партии да прибягват до този механизъм заради невероятния кратък хоризонт на парламента и по-малките възможности за пълноценно възвръщане на инвестицията. На тези избори, когато отново имаше възможност за управление, около ГЕРБ СДС, коалицията регистрира 7% ръст в страната и асиметрично голям ръст в секциите в риск от над 19%. При Движението за права и свободи се наблюдава сходен процес, като при близо 15% ръст на гласовете в страната те отбелязват 19% ръст в секциите. В риск 4 пункта по-сериозна мобилизация, пишат авторите на изследването. През октомври 2022 най-много гласове в риск получава Движението за права и свободи – 88 400 гласа или с 14 гласа повече спрямо ноември 2021. Това са 41,7% от гласовете в риск в страната. ГЕРБ СДС също отбелязва ръст с 8 000 гласа в рисковите секции. Това са 49 000 гласа или 23,1% от гласовете в риск. И сега в края на емисията пътят ни е към чудната елха за поредна година. В приемната на омбудсмана елхата ще е чудна, като символ на съпричастност, внимание и грижа за старозагорци. Всеки желаещ може да се присъедини с материали за рисуване, комплекти за моделиране и арт-терапия за децата с увреждания към центровете за работа в общината с такива деца. В навечерието на Коледа подаръците ще бъдат описани, предадени на младите омбудсмани и след това е лично на децата в центровете за работа с деца с увреждания в община Стара Загора. Можете да станете част от чудната елха. Всеки работен ден до 17 декември 2022 година от 9 до 17 часа с дарението си за децата в приемната на адрес булевард Метрополит Методи Кусев 34, телефон 0885 901 264.
Така уютно завършваме емисията в петък. Вижте още новини от студио Казанлък. Благодарим на всички, които бяха с нас. Хубави събота и неделя. До понеделник. Здравейте с новините от Казанлък и региона. Горяха сухи треви и храсти в завод Арсенал. Това съобщи старши инспектор Михаил Михов, началник на група Оперативен център към районна дирекция Пожарна безопасност и защита на населението в град Стара Загора. Сигналът е получен в 13.20 часа днес, а на място са изпратени два пожарни екипа на районна служба Пожарна безопасност и защита на населението Казанлък и една кола на ведомствената пожарна. Към момента пожарът е локализиран. И сега към една тема, свързана с насилието, жените на Казанлък стартираха 16-дневна кампания против насилието над жени. Тяхната цел е пълна и навременна надеждна защита на пострадалите от насилие и превенцията срещу него. 16-дневна кампания против насилието над жени организират сдружение «Жените на Казанлък». Старт на каузата им постави дискусията «Мълчанието няма да те спаси». Среща се проведе в младежки дом Казанлък, където се намира и Центъра за превенция на насилието над жените. Този проблем е нашумял от години. Започват ли жените малко по малко да споделят с други хора и да се преборват с този проблем? Ами, да ви кажа, не го забелязвам по моята практика. Значи аз имам сравнително не голям брой дела и случаи, които се стига до дела. Значи идват жени, консултират се не само по финансови проблеми, тъй като, както казах, нали, когато се мине през сдружението, за тях това е абсолютно безплатно. Просто не се отпускат да говорят за този проблем, да потърсят помощ и в повечето случаи моите казуси, които са вече при много сериозни физически увреждания, нали? И при системност от години, най-накрая, когато е дошъл предела и жертвата вече изпитва така страх за живота си. 25 ноември започна и подписката в защита на предложенията, която ще продължи до 15 януари 2023 година, а исканията са институционализиране на обществените отношения в областта на домашното насилие с цел всеохватна, пълна, навременна и надеждна защита на пострадалите от насилие и превенцията срещу него. Официализиране и създаване на публичност на този проблем за насилието над жени и стартирането на две подписки. Едната подписка е в подкрепа на подписка на КНСБ за ратифициране на конвенция 190 на Международната организация на труда против насилието и тормоза. Втората подписка е в подкрепа на наше предложение, което направихме към Народното събрание, тъй като констатирахме, че сегашната нормативна уредба за защита от домашно насилие не е достатъчно ефективна, не дава достатъчно добра защита и направихме предложение до Народното събрание да се институционализира този проблем. Тоест, в рамките на възможното да се направи проучване. Възможно ли е тези обществени отношения да започнат да се регулират от една институция, която да има специалисти от различни области, юристи, психолози, полицейски служители, които да отговарят единствено и само за случаите на домашно насилие. Когато звънне жертвата на телефон 112, на този сигнал да бъдат изпращани полицаи, които са обучени да работят в такива ситуации. След това хората да бъдат насочвани към юристи, специализирани в тази област, които да съдействат за издаване на заповед за защита, ако това е необходимо, съответно не само за заповед, за образуване на дело, наказателно частен характер, в случай, примерно, на лека до средна телесна повреда, разговори с психолози, които да предоставят такава помощ необходима и съответно лица, които да следят за спазването на тези заповеди за защита от домашно насилие. Международният ден за елиминиране на насилието над жени, 25 ноември, жените на Казанлък проведоха мирно шествие «Нито една повече», което започна в 17 часа пред съдебната палата в Казанлък. И сега към ини благотворителни каузи, сдруженията Младежки център за развитие и взаимопомощ, United Avangard Artists и Общинска библиотека Искра организират две добри коледни инициативи. Повече вижте.
Сдружение Младежки център за развитие взаимопомощ съвместно с Сдружение United Авангард Артист и Общинска библиотека Искра за втора поредна година организират кампанията Кутия пълна щастие. Идеята е да сподели коледния дух с живеещи в дома за стари хора номер 3 в Казанлък. Всеки желаещ може да се включи като напълни кутия с малки подаръци, за да зарадва хората от дома. Тя може да съдържа козметични продукти, сладки или солени лакомства, книги, списания и всякакви други подаръци. Не е препоръчително съдържанието да е алкохол, фармацевтични продукти или вече използвани вещи. За втора поредна година доброволците и Общинска библиотека Искра и Сдружение Бъдеще за децата организират инициативата Помощник на дядо Коледа. Кампанията е насочена към деца, които няма да получат нищо тази година за празниците. За да бъдат празниците им малко по-щастливи, организаторите ще се радват да дарите една или две играчки, с които бихте искали те да си играят. Играчките могат да бъдат за всяка възраст и трябва да са в добро състояние. Те ще бъдат дарени на деца в нужда с помощта на Сдружение Бъдеще за децата в детските къщи, в малките населени места на община Казанлък и комплекс за социални услуги за деца и семейства в град Казанлък. Събирането на кутиите и играчките ще се извърши от 12 до 16 декември в работното време на Общинска библиотека Искра. Огромен пакет с награди получиха децата от клуб Светлини Сърценките от националния конкурс «Вълшебно перце». Голямата награда грабна 17-годишния Кирил Димов. Първо място в първа възрастова група спечели Диан Драгнев, а второ място в същата възрастова група грабна Фая Гератлиева. Във възрастова група 14-19 години на първо място се класира Геновева Трифонова. Грамота получиха още Мила Рачева, Рая Енева, Рая Маркова и Лъчезар Йорданов. И за финал Купа Никулденско бягане 2022 събира ориентировачи от три страни. Състезанието ще състои тази събота на 26 ноември в село Долно Изворово. Традиционните състезания по ориентиране за Купа Никулденско бягане 2022 година ще състоят тази събота 26 ноември в село Долно Изворово. В надпреварата ще участват ориентировачи от България и гости от Румъния и Турция. Организатори на събитието са община Казанлък, кметство село Долно Изворово, Народно читалище Петко Манолов, Туристическо дружество Орлово гнездо и спортен клуб Орлово гнездо 1957. Старт на спортното мероприятие ще бъде даден 12 часа на 26 ноември пред кметството в село Долно Изворово за къса и дълга дестинация. В 14 часа ще бъдат наградени и победителите. Организаторите споделят, че състезателите трябва да са възможно най-бързи по маршрутите си, начертани на специални топографски карти. Използват се компаси и специални чипове, маркиращи преминаването през червено-белите контролни знаци. Знаците и електронните чипове са закрепени на специални метални стойки, поставени с населените места и околностите по поляни, в горите и по пътищата и пътеките. Организаторите молят да не се пипат поставените стойки с червено-бели контролни знаци и електронни станции. В състезанието е предвиден и детски маршрут за младежи под 12 години с 4 контролни точки и дължина около 800 метра. За малките състезатели е съобразено лесно търсене с придружители или самостоятелно, което ще започне след старта на големите участници, а в края ги чакат сладки изкушения. Това бяха всички новини от седмицата. Приятни, спокойни, почивни дни!